Привет! В днешното видео ще критикувам твоята трансформация. Като казвам твоята, това е на хора, участвали преди в предизвикателствата, които организираме и това, което започва сега. Разбирайте с Lean 90. За целта трябва да отида в апликацията, в която това се случва и да мога да ви покажа. Ще направим няколко неща. Първото, което ще отидем на тези, които са били преди. И ще разгледаме някои случайна група, като например L9 Golden Age. Това беше преди известно време. Това са хората, които са били вътре. И просто ще намерим случайни трансформации, за да ви покажа как работи, но също кое би могло да бъде направено по-добре. Окей, в нашия случай това е вече на края на предизвикателството. Това е Ради Радич, който е започнал 110, 34% body fat, 104. Така продължава следващата цел, като падне под 100 кг или 90. Я да видим как е изглеждало това. Ето, чудесна трансформация. Като казвам и критикувам вашите трансформации, какво би означавало това? Ами, тук е очевидно, това е било 8 седмици, от 20 февруари до 23. Достатъчна ли е тази трансформация? Аз си мисля, че не е достатъчна за моите разбирания. За него обаче си мисля, че е доста добре. Поглеждайки върху талията, най-малкото на обиколка е намаляла, раменете са придобили малко по-завършен вид, виждаме ръцете са се издоли, раменете, гърдите са малко по-очертани и са изгорили доста мазнина тук в долната част. След това фактически Радич остана с мен до още половин година или година, не помня, и подобрявахме. След това пак разваляхме формата, защото той много пътуваше и в Съединените щати, както и в Южна Америка, и буквално на път успя да го направи. След малко обаче ще ви покажа обаче нещо друго по-интересно. Нека да видим в гръб как изглеждат нещата. Тук е много по-осезаемо колко от паласката се е загубила. Какво ми се иска да видя на мен повече? Според мен от тази ситуация Радич трябваше да изреже максимално додолу и тогава да се опитва да го задържи. С неговата работа не мисля, че това е било възможно, просто за да има видеото контекст. Добре, нека да видим следващата трансформация. Това е Мирослав. Значи неговите резултати са били за 8 седмици от 84 до 78 кг. 3,2% подкожни мъзи надолу. Не знам как ги е открил. На всички снимки съм стегнат. Бих направил още един месец този режим. Точно както е в момента. И това представлява на практика 8 седмици. В момента това, което започваме на 28 април, ще бъде в продължение на 12 седмици. Точно както трябва да е. Но ето може да видим огромната промяна. На първо място ми се набива на мене в талията. Леко започва през да се показва. Може би ги е смъкнал до около 13-14% body fat. При краката е също изразен ефекта. По-малки са, долу по пръстците. Предмишниците е определено, но също и са се смалили. Какво бих казал тук? Това, което ми прави първо впечатление, значи, според мен Мирослав е наблегнал основно на диетата, но не е наблегнал на това да оставят тежестите да прогресират или поне да се опитва да ги поддържа. Защо съдя за това? Ами самия начин, по който физиката изглежда. Просто, как да кажа, изглежда деплирет, изглежда малък. Не, че това е нещо грешно, но когато човек иска да запази максимално мускулатура и да изчисти, просто е добре това нелогично усилие да се прилага. Затова, ако трябваше да променя нещо и да критикувам, просто малко повече с тежести. Сега, преди да се върнем на това, искам да ви покажа нещо друго. Отиваме на други програми, които са случвали, т.е. на тази програма. Отиваме да я намерим. Lean 90. Така, чакай да видим всичките къде се намират. Окей. Programs. Нека да намерим точно тази програма. Shared Programs. Това са всички предизвикателства, индивидуални програми, които съм правил през времето. Но за целта това ще бъде новата, която почва сега. Lean 90, 12 седмици. Shredded Program. Нека да видим
12 weeks. Не, тази не е била. Нека да видя само дали е. Защото те вече са излязли. Окей. Ето тук може да видите по какъв случай, не е с конкретната програма, но не искам да губя повече време с това. Тук може да видите как във вашите календари, когато вече сте в предизвикателството и изпълнявате точно по този начин, напълно предсказуемо и организирано ви излиза какво имате да правите за деня. Ето, например, това в тая конкретна програма е било лек преса, лънджес назад, decline chest пред с съответните повторения серии, които постоянно на практика се променят. И ако някои от нещата не ги знаете, просто то ви се отваря и виждате, тук има съответното нещо. Виждате, че по този начин представя нещата. Просто нямат аналог на българския пазар със сигурност. Съмнявам се, че по този начин, изпълнено с нивото на индивидуализация, кастомизация, колко е направено, и личен контакт, просто такова нещо наистина си мисля, че няма. Някой може да ме поправи, разбира се. След това за кардио е заложено в случая walking, за това обаче ще говорим и каква точно ще бъде програмата. Вече ще говорим, когато дойдем до нашото предстоящо предизвикателство. След това, в този случай, това е било 4 седмици, това е което аз виждам. Съответно на телефона вие виждате нещо различно. След това от 5 до 8 седмица виждате как отново се променя. Имаме описание на програмата, какво трябва да бъде, както индивидуално за всяка тренировка, така и в това. Ето в случая как прогресира от една тренировка на друга в същата тая програма. Shredding програм. Не съм сигурен дали това е на L9 програмата, но една от програмите може да е била продуктова. Не, тази е била миналата година, когато са правили. 24-25 май, 26 май. Окей, когато е създадена. И сега тук отново може да отидем и да погледнем, да видим какво представляват и как е била организирана програмата като прогресия от предния път. Нека да видим на календара как изглежда това. От 5 до 8, значи от 1, 2, 3 тренировки, прогресираме съответно 1, 2, 3, почивка, 4, 5, значи от 3 директно преминаваме на 5. Това всеки път на практика е различно. Така. И съответно и логично на следващото отиваме на следващия цикъл, където вече преминаваме на ето тук става много по-комплексно, много по-натоварено вече за всеки и ето една примерна тренировка как е изглеждала тогава. Не, това е 29, трябва да е от това един примерен понеделник, как е изглеждал. Тогава са били 6 серии, 15-20 са само 30 секунди. Изглежда тук сме деплитвали гликоген по някаква причина и отново всички упражнения са дадени по възможно най-ясния начин, за да може всеки да ги изпълнява по най-добрия възможен начин, така че да ги усеща най-добре. Нека отново обаче да се върнем на групи и на Lean Gold, за да видим още няколко трансформации, това за което сме се събрали. Между другото, това е групата, в която се случват всички комуникации. Когато хората влязат, тук на Members, събираме с 100-150 човека, колкото е зададения чалендж, и тук вътре непрекъснато редуваме това, което се случва. Понеже това е края на чаленджа и тогава сме имали награда или каквото и да било, сме използвали съответно да качат снимките тук, за да може всички да гласуват. Това е начинът, по който се печели. Тук виждаме Пламен на снимката, от какво положение започва. Съответно много спортен, пак натрениран, ръце, вени, сега отпуснал се, очевидно знае какво прави, но погледнете тук разликата буквално за 8 седмици. И това му е втора или трето предизвикателство. Тук съм много доволен от него. Може още малко по-надолу. Аз го каних да участва по-късно на състезанието, но жена, деца го нападнаха и нямаше как. Но той е от сериозните участници, в смисъл, които наистина се раздава и тренира на макс. И аз съм сигурен, че всеки, който влезе и постигне това ниво на отдаденост, ще има такива резултати. Тук може би говорим за 10 на килограма. Не съм сигурен точно колко са загубени, но сега ще използвам този момент, за да отида да ви покажа нещо, как изглежда във вашия профил, съответно това нещо. Пламката тук в случая е деактивирана, но може да видим, реактивираме го за момент, да видите колко информация се получава от обратната страна. Ето това му е била последната, значи Shredding Program for Men, 24-та.
Тук винаги ми излиза колко човека на практика е работил, зависи и колко е вкарвал. Да, ето тук. Значи откъде започваме? От 10 април до това. Вижда се къде е тренирал, къде не е, с съответните упражнения. Затова е хубаво всеки да вкарва. Слушай, пламката само е наблягал на тренировката, както и да е. Виждаме профила и тук ми излиза Exercise Compliance, в смисъл колко добре и колко често правите това, което е зададено, също нещо за храната и тук как се променя на практика теглото. Може да го видим как се е променил, но той не го е вкарвал и по тая причина не се случва. Тук всеки вкарва снимки, когато влиза и излиза и още веднъж виждате как информацията, която се събира е възможно. Чакайте, Пламен Петров да го деактивираме, да не вземе да се попърка човека. Имаме, нека да погледнем, до момента имаме записани 82 души, така че ако планирате да се запишете, по-добре побързайте преди да е станало късно. За тези, които не са виждали как изглеждат нещата, това е описанието на програмата, това, което може да видите. 12-седмично интензивна програма, създадена е специално за мъже, чиято цел е максимално изчистване на мазнини и постигане на атлетична изчистена физика. Това не е просто поредната тренировъчна схема, това е режим, който се съчетава така. Може всеки от вас да го види, когато на практика отиде и се запише към това. Друго много интересно нещо, всеки път организираме challenges, когато това започне, кой колко пъти е тренирал, колко пъти е правил кардио, колко пъти е отчитал навици и това ви дава вътрешен скор или сбор, който ви показва колко на практика добре се движите спрямо и зададените задачи, спрямо всички останали в групата. Ако си мислите, че това е много, искам да ви покажа как изглеждат женските предизвикателства. Както знаете, с Биляна правим много от тях, особено що се отнася до храна. Много пъти съм го споделял, но те просто са masterpieces. Те работят на съвсем друга система, как да кажа, много по-либерална от към плодове и неща, но все пак и не достига до такава чистота, но е просто наслада на очите за всеки път да гледа, така че ако сте жена, заповядайте следващия януари, отново ще имаме предизвикателство, запишете си го някъде, за да не стане да изпуснете. Добре, нека да видим още няколко неща, на които може да реагираме. Нека да видим Lean 90X. Това ще видим коя година е. Това е 21-а. Значи по-рано тук все още сме правили мъже и жени. Заедно тук виждате огромен генетично надарен талант. Погледнете каква промяна. Тук няма какво да коментирам. Тук сме за сцена. Тук виждаме нещо, което традиционно се получава, как да кажем, ако сте се поотпуснали, искате да влезете за лято, това е идеалното предизвикателство, няма какво да ви свърши по-добра работа. Отново, доста добри промени, не си ги е съчетал. Тук, нека да видим, тук отново доста голяма разлика, независимо, че има още доста да се смъкне. Тук е трябвало да има поне още 3 месеца, за да стане като предната промяна, 6 месеца за следващата. Работа е там, че с предизвикателствата просто не трябва да се бърза. Ники Михайлов, това е друг човек, който много често участва при нас и това му е може би второто издание. Мисля, че тук стана най-лин и защото беше най-сериозен. Той мисля, че в пожарната работи, занимава се това, много тежки смени, по-късно и деца се появиха и така, но 90 дена мисля, че е нещо, което съвсем спокойно може да се очаква. Ако нямате много мазнина и просто искате да постигнете тази специфична кондиция. Така, имайте преди това историята, архива на групата може да се върне просто много време назад, за да се види на практика какво се е случвало, кой какво е говорил и това е и основната. Мимове да се споделят хората и така нататък. Нека да видим Lean 90, това е друга група, която сме направили. Тук имаме вече други трансформации. Иван Карагеров, той също всеки път участва, мисля, че и този път е с нас. Ето отново Ники, за който ви го показах. Тук пак съжаление, тук много добра промяна отново.
Виолета, тя също участва няколко пъти при нас. Погледнете само гърба. Долу натрупванията в областта на паласките просто са изчезнали за дадения период. Това е нашия президент на федерацията, не още преди на практика да бъде секретар на федерацията, преди да се състезава да стане пронатурален културист, тръгнал от Lean 90, преди това ми беше индивидуален клиент, после тук или обратното, не помня. Точката е, вижте как от една добра физика начална, минава на още по-добра и просто вече тук става скандално. Наистина рядко му се случва. Още веднъж това е един друг участник и треньор, Владислав Иванов. Намерете го също в социалните мрежи. Той като майстор идва специално, се прави детренинг, за да може да излезе и да се върне да нашашне и така. Всеки път професионални снимки, страхотно отношение, човек с голям опит. Отново Пламен, това е в друга негова трансформация, човека, който ви показах. От предната и ето, критикувайки неговата трансформация, не мога да разбера коя. Тази ли е първата или предната? Тук е можел да изчисти, но това е предната трансформация. Всъщност на друга той го е направил по-добре. Ясно, по-малко време му е останало и ето откъде започва. Отдолу се е снимал, възможно най-лошата снимка, без значение. Много добър резултат. Ивайло Янков. Според мен това ще да е новата снимка. Да, от тук до тук. Значи, ако някой според мен долу-горе прави нещата, изглежда ми, че не е спазвал диетата перфектно и въпреки всичко повечето тренировка, повечето надъхване съдя по физиономията, според мен му е свършил много добра работа. Тен, очевидно и може да забележиш как има гръбначно изкривяване. Леко, според мен, дано да е продължил да тренира, вижда се как раменете са се подобрили, гърдите са очертали и така. Мисля, че се придобива много добра представа какво може човек реално да очаква, ако много са напъни, ако по-малко са напъни. Надежда Попова, една друга моя клиентка и приятелка, уникална разлика, както и при нея. Добре, Тошката, не знам, защо два пъти се качва снимки. Влади Ташков, той е съдя в УЕФА, между другото. Затова може да съм скрил лицето. Основа Влади. Ето още една чудесна промяна. Ето виждате в гръб какво изчезва. 3 месеца реално делят някой човек с нормален процент телесни мазнини до супер форма за плажа. И ето защо го обещавам. Не защото си измислям, а защото точно това е възможно, зависимост колко човек реши да се натисне. Затова, ако още се колебаете, вратите затваряме на 100 души, остават ни още точно 4 дни, 5 с последния ден за записване. Не губете повече време. Линк за записване ще има отдолу в описанието. Вече видяхте повече какво представлява, каква е структурата, какви са били предишните програми, какво може да очаквате. Така че всеки от вас, който има от тия въпроси, надявам се да е видял какво може да се постигне, за колко време, какво се изисква от него, какво ще получи и по този начин знаете какво да очаквате и няма какво да рискувате. Това беше за днешното видео. Единственото, което се сещам да направя, да ви покажа дипломите си за висше образование, защото все пак ваканя да правим нещо като бизнес, нали? И след като това е готово, ви казвам чао и ще ви видя отново в следващото видео.